Когато не можем да изберем между кафе и десерт, правим този сладкиш, а съставките са в описанието. Ако и вие обичате незабравимата комбинация от кафе и шоколад, харесайте видеото и последвайте това фуди. Разбиваме маслото и захарта до пухкав крем. Добавяме яйцата едно по едно, като разбъркваме след всяко следващо. И без паника, ако изглежда леко странно за секунда. Trust the process. Смесваме млякото с еспресото и ги добавяме на бавна струйка. Да, кафето влиза вътре и става още по-добре. Добавяме сухите съставки. Пресяваме брашно, бак-пулвер и сол и разбъркваме до гладка смес. Разделяме тестото на две и в едната част добавяме какао плюс още няколко лъжици мляко. Време за признание. Тук трябваше да ви покажа как разбърквам двете смеси във формата за печене и как правя красиви мраморни завъртулки. Но изглежда, че съм била твърде заета да живея в момента. Та представете си просто как много артистично бъркам и готово. Печем в предварително загрята на 180 градуса фурна за около 40 минути. През това време приготвяме глазурата. Загряваме сметаната и добавяме шоколад и още малко еспресо. Разбъркваме до гладка, лъскава магия. Заливаме кекса внимателно. За финал всички познаваме най-голямото предизвикателство. Изчакваме да изстине или не чакаме изобщо. И си режем по едно голямо, вкусно парче.